Здравейте, скъпи приятели! Вече в хода на първия състезателен уикенд тази година, Гранд При на Австралия, естествено, че огромната част от вашите въпроси през последната седмица бяха свързани с телевизионните права, с излъчването на състезанията в България. Споделихме с вас онази информация, която имахме на нашия сайт, с водещите се преговори, с всичко това, което се случва в тази посока. И сега направо към вашите въпроси, като първия е на Христо Цеков, който е така за последните новини, коментари около съотношението на силите в началото на новото първенство. След тестовете в Барселона, начина по който са подредени като разположение наистина на възможностите, водещите екипи, мисля, че за никого вече не е тайна. Пилотите го коментираха в първите си медиа изяви с пристигането в Мелбърн, че Мерцедес имат много сериозна преднина, поне в началото на първенството, като в квалификационен ритъм, вероятно, се говори за аванс от 70-ти от секундата до 1 секунда, в състезание от половин секунда до 70-ти от секундата, да видим наистина в хода на самата надпревара в Мелбърн, след това и в Малайзия, как точно са разпределени силите. Вероятно, наистина битката, поне в първата част, пак казвам, на шампионата, ще бъде отново между Нико Росберг и Льюис Хамилтън, като Тото Волф каза, че двамата ще бъдат оставени да водят истинска война помежду си. Любопитно ще бъде най-малко това, наистина за мен, прекрасно спортно съперничество между двама различни състезатели от изключителна класа в формулата. Битката за третата позиция зад мерцедесите също ще бъде със сигурност изключително спорвана. Дали ще бъде интересна, това е вече въпрос на гледна точка, но в нея със сигурност се очаква да бъдат ангажирани пилотите на Ферари, пилотите на Уилямс, пилотите на Red Bull. Разликите между тях в тестовете бяха изключително малки. Десета от секундата, части от десетата от секундата също могат да разделят тяхното представяне. Адаптирането на Себастиан Фетел в Ферари, всичко това, което се случи с Даниел Рикардо и Red Bull миналата година, плюс успехите на Уилямс, наистина обещават една много интересна битка. И ако се смята, че в хода на шампионата силите биха могли да бъдат изравнени с развитието, примерно на задвижващите системи, с появата, простете, на напълно нов двигател на Рено, например, в Барселона, вероятно по-малки разлики в началото на шампионата бихме могли да бъдем свидетели на някакво изравняване на силите. Като много любопитно е това, че огромната част от анализаторите, предимно британците, смятат като потенциален истински съперник на Мерцедес, но в по-късна фаза от първенството екипа на Макларен Хонда, защото при тях реално потенциала и решенията, които имат заложени, са много по-големи от това, което можеха да покажат след многото проблеми в тестовете. Но там действително има възможност, може би в по-късен етап, колата да стане много по-бърза. Естествено, тя трябва да има и нужната издръжливост и независимо от наказанията, които неминуемо ще последват, тъй като с 4 задвижващи системи едва ли двата автомобила биха могли да завършат целия сезон при толкова много нови елементи и проблеми, тъй че ще бъде наистина любопитно да наблюдаваме дали и тази предварителна прогноза ще се потвърди. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.